Твой ден се завръща след рекламите. Очаква ни една изключително интересна тема, поне на мен ми е много любопитна. Тук при нас на гости в студиото е професор Димитър Александров от университета Лейкхед в Канада. Забележете. Който открива нова зелена нерадиоактивна ядрена технология, която има потенциала да замести изкопаемите горива. Здравейте, професор Александров. Здравейте. Много благодаря, че приехте тази покана и сте тук с нас днес. Благодаря, мое удоволствие да участвам в предаването ви. Чудесно. Сега, тази тема изглежда изключително сложна и аз определено не съм в позиция да мога да превеждам на нашите зрители, затова ще ви помоля да сме максимално ясни и така доста прости в обясненията си. Нека започнем с това. Какво означава студен ядрен синтез и какво означава нерадиоактивен? Така, това, което виждат в момента зрителите на видеоклипа, е точно демонстрация на студен ядрен синтез метала. По-специално вижда се една жичка, чиято яркост се увеличава и се получава сияние в камерата. За колегите ще кажа, които наблюдават в момента този процес, ще кажа, че плазма не се използва. Появата на сиянието в камерата и съответно резултат на отделена енергия, вследствие на която се повишава температурата на жичката. Повишава се яркостта на жичката. Точно това, което се наблюдава в момента, е реакция на студен ядрен синтез в жичката, вследствие взаимодействието на деутерий, газ деутерий, който се инжектира в момента в камерата. Скоро ще видим апогея на отделената енергия, след което инжекцията на деутерий в камерата ще бъде спряна. Тоест в момента все още не виждаме отделена на енергия? Не, напротив, виждаме. Ето, в момента вече мисля, че се получи на минута и половина след началото на видеоклипа. Мисля, че в момента се получи фактически максимума. Вече дотерия започва да спира, ако не се лъжа. И съответно яркостта на жичката намалява. Ето, в момента се получи максимум на отделената енергия. Какво количество енергия отделя в момента, което виждаме на екрана? Така, в момента ми е трудно да ви кажа точното количество отделена енергия, която е, но температурата на жичката се покачва с около 400 градуса. В рамките на около 30 секунди след началото на експеримента. И това всъщност, което се наблюдава, ето, просто виждат зрителите в момента, че намалява яркостта на жичката, отново, клипа започва отново да се движи, зрителите могат да продължат сега да го гледат. За колегите, които наблюдават нашото експеримента, който се демонстрира, ще кажа, че самата не се използва плазма, вече подчертах. Самата енергия не е от електрически происход, говоря за отделената енергия. Тя не е от химически происход, тъй като частта на химическата енергия, отделената химическа енергия, 600 пъти по-малка от общо отделена енергия. А как така стигаме до извода, че това е нерадиоактивна ядрена технология? Как е възможно да е ядрена и да е нерадиоактивна? Възможно е. При експериментите нямаше засечена радиация. Отделяне на гама лъчина и на неутрони. Методите на съвременната физика може да бъде обяснено, че това е всъщност ядрена реакция в самия метал. Вследствие взаимодействие на деутериеви ядра, които са абсорбирани, погълнати в самия метал. Може да бъде обяснено, но има разлика между студен ядрен синтез, който наблюдаваме, и термоядрения синтез, който обикновено... За нашите зрители казваме, че термоядрения синтез е нещо, което, да речем, САЩ се опитват да постигнат от много години. В края на миналата година имахме проби в технологията, така нареченото изкуствено слънце. Постоянна енергия, която използваме от слънцето. Нали така? Така. Сега, разликата между двата експеримента е съществена. Аз няма да говоря за финансовата разлика. Експериментът, който наблюдаваме в момента, е общо цялата експериментална поредица е под $1000. Докато в Лоренс Ливърмор лабораторията, инвестициите са значителни, говорим за милиарди долари, говорим за значително финансиране на годишна база. Въпрос е крайния резултат, чисто потребителски, ако погледнем. Ще ви кажа. Вашият експеримент
колко на единица енергия отделена, колко домакинства може да захрани, колко ще струва? Ще ви кажа. В Калифорния отношението изходна мощност към входна мощност е от около 1,5. Нищо не ни говори това. Значи, практически изходната мощност е по-голяма от входната мощност, след това, което показва там. Същия параметър в моите експерименти е започва от около 4... Тоест, те отделят повече енергия за производството на единица енергия при експеримента си, отколкото могат да получат. Не. Точно при експеримента те получават енергия, която е по-висока, отколкото е инжектираната енергия. Разбрах. Така. Там обаче 1,5 отношението изходна мощност към входна мощност. В моите експерименти това отношение е от 4 до 16. От друга страна, всичко това е, в моите експерименти всичко това е много просто, което се вижда. Отделената енергия е значителна и може съществуващата експериментална база може да се счита за достатъчно условие за разработка, на последваща разработка на нов енергиен източник. Тоест, можем ли да използваме вашата разработка, вашата технология, за да захраним, да речем, един средно голям град, една София с 2 може, милиона души? Може. Колко инвестиция ще е нужна от страна за създаването на технологията? Вашата, за да захраним, да речем, една София и колко ще струва електричеството, произведено от нея, на гражданите? Трудно ми да ви кажа специално за София, но мога да кажа, например, за възможност на един мегаваттов реактор, който да захранва, например, между 50 и 100 домакинства. Един възможен проект за такова нещо, за такъв реактор, е от порядъка на между 4-5 милиона евро, като самия реактор след това в... Това е ядрен реактор, ли? Така ли го обяснявам? Да, това е ядрен реактор. Ядрен реактор, използваш новата технология. Като след това цената на такъв реактор ще бъде в порядъка под 700 щатски долара. Като цена. Когато имаме масово производство. Точно така. Сега. В сравнение с дизеловите генератори, инвестицията се изплаща някъде след около между 3 и 4 месец. Ако се сравнят генераторите на същите генератори, но на природен газ, тогава инвестицията се изплаща за след 6-я месец при използването на тази технология. Сега, може, например, тази технология да се приложи при създаването на, както вече ви казах, на един реактор. Той може да бъде модулен. Това означава, че, например, подобен модул може да се използва за дизайн на по-големи мощности. Да, София може да се захранва с подобна мощност. Така, мога да кажа колко струва, както и, например, самостоятелно домакинство. Представете си, че имате един автономен енергиен източник за самостоятелно домакинство. И с това приключваме, да? Оля? И с това приключваме. Колко ще струва за едно домакинство? Да, ще ви кажа. За едно домакинство електроенергията ще бъде от порядъка някъде около три пъти по-евтин, отколкото съществуващата енергия. А ако използваме по-големи мощности, тогава енергията ще бъде от 7 до 9 пъти по-ниска цената на киловатт час енергия. Изключително. Добре. Сега, това, което искам да кажа също така е, че виждам тук срещу мен, може би от топлоелектрически централи на пано, което е изложено. Това е особено перспективно за замяна на горелките в топлоелектрическите централи, тецовете, например, тецовете Марица, с подобна технология. При това положение тецовете няма да се затварят. В един времеви хоризонт от порядъка между, да кажем, нека да кажем 18 и 36 месеца, може да се разработи модулен реактор, който да замени тези въглишни горелки и самите централи продължават да оперират. Добре, много ви благодаря. Влизаме в новините. Професор Димитър Александров ни е на гости. Говорим си за новата зелена нерадиоактивна ядрена технология, която, както разбрахте тук, що може да замени напълно изкопаемите горива и всъщност да се окаже много, много по-евтина за гражданите и домакинствата.